Добро утро с новините в 8. Честит празник! Днес България чества 113 години от обявяване на независимостта на страната. На 22 септември 1908 година в Велико Търново княз Фердинанд обявява независимостта на България. Страната ни отново се появява на картата на Европа. Празнична програма днес има в цялата страна, но традиционно център на тържествата е Велико Търново. Честванията започват рано тази сутрин с литургия в църквата Свети 40 мъченици, където през 1908 година княз Фердинанд прочита манифеста, с който страната ни е обявена за независимо царство. По традиция на историческата крепост Царевец, с военен ритуал ще бъде издигнат националният рибагранник, а след това празничното шествие ще се отправи към паметника Майка България. На ритуала ще присъства президентът Румен Радев. За първи път тази година, заради противоепидемичните мерки, няма да има тържествена заря проверка. Но за всички жители, гости на Царевец, ще се излучи спектакъла «Звук и светлина». Премиерът Стефан Янев ще се включи в заключителната честна част на честванията. В Нью-Йорк започнаха изказванията на държавните глави в рамките на 76-тото общо събрание на ООН. Джо Байден държа първата си реч в качеството си на американски президент. Дебют направи и новият ултраконсервативен ирански президент Ебрахам Раиси. В първия ден на сесията на ООН видеообращение направи и българският държавен глава Румен Радев. Трябва да съживим ООН, за да се справим ефективно с редица предизвикателства, пред които днес е изправен светът. За тази цел България ще продължи да работи за ефективна организация на Обединените нации, готова да отговори на нуждите на човечеството през 21 век. Подкрепяме всеобхватната реформа във всички сфери на дейност на организацията. България приветства доклада на генералния секретар, нашият общ дневен ред. Особено похвално за нас е, че той е ориентиран към бъдещето, с ясен фокус върху младежта, защото решенията, вземани днес, ще предопределят живота на идните поколения. България е силно ангажирана с финансовите си задължения към ООН и е загрижена за продължаващите предизвикателства по отношение на ликвидността, които подкопават способността на организацията да осъществява своите мандати и да извършва своята работа. И към COVID-динамиката в страната. Леко покачване на процента положителни проби на коронавирус. 9,8 на 100 са те за последните 24 часа, 2192 за новите случаи, при направени над 22 000 теста. В болница се лекуват 4935 пациенти с COVID, от тях 405 са в интензивно отделение. Вчера са поставени 10071 дози ваксина. Днес водолази от специализирана фирма ще направят оглед на морското дъно в акваторията на резервата Яйлата, където заседна товарният кораб Вера Су. Целта е да се установи дали до плавателния съд може да се приближи плаващ кран, с който товарът от азотни торове да бъде прехвърлен на друг кораб. След това Вера Су ще бъде провлачен. Към момента няма опасност от разлив на гориво или на други вещества. Хамбарите на кораба с азотни торове нямат пробойни, не е нарушена и целостта на резервоарите, в които има около 20 тона. На гориво. Районната прокуратура в Добрич разследва причините за инцидента. Силно земетресение в Австралия. Трус със сила 5,8 по Рихтер беше усетен в Мелбърн. Земетресението беше усетено и от двамата водещи на местен сутрешен блок. Той е било на дълбочина 10 км и е последвано от няколко вторични труса с сила около 4 по Рихтер. Нанесени са сериозни материални щети на няколко сгради, не се съобщава за пострадали хора. За няколко часа бяха евакуирани по-високите сгради в австралийския мегаполис. Днес отбелязваме 100 годишнината от смъртта на патриарха на българската литература Иван Вазов. Националният литературен музей организира поклонение на гроба на поета в градинката зад църквата Света София. Началото в 11 часа. А в къща музей Иван Вазов в София е подредена изложба с експонати, свързани с кончината му. През целия ден там ще звучи Вазовото слово. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващата емисия новини е в 9.